знаете какво направи момчето, за което може да му ръкопляскаме сега. Браво! То по-висока чест на републиканското от него няма, да знаете. Следващия е Калин. В момента не. Ейте да снимаш. Аре, баб, 680. Браво! Браво, Калине! Много обичаш Ние републиканското. доста хора го бихме днес. Вече ще спъкат къпан. Дръжко си да пиеш Ангел, републикански. трето място, 10,800. Браво! Браво! Браво, Ангелчо. Обърни се, Ангеле. Обърни куба, бе. Номер 2. Той е стотинка. Красимир, 9,480. Браво, Крас. Айде, красив си. Браво! Браво, Търто. Батенката. Батенката е. Търто си сега малко. Достойно представяне, заповядай. Браво. Той е малко. Кой сега е Сега номер има и едно? пари. Извинявайте, има и пари. Къде са парите, бе? Още кой? За трето място, какво решихме? 10 лева. Да. Бат Салин ти даде ли 10? Калин не е дал 10 лева. Кой друг не е дал? Само аз. Ти? Така. Ето, въртим тук и Трето място, 10 лева. Кой е на трето място? Кой беше на трето място? Ангел. На второ. Кой не е дал? бе? Таксата. Айде на второто. За... Чакай, бе, те 10 лев бяха за мен. Кои бе? Рестото ли? Реста. Той ще върне. А така да ги разпредели, защото ще ги разпредели на някой друг. На второ бяха 20. Да, на първо. Не, на второ 15. 15 и 30. 10 ли трябва да? 30, 15. Виж как стана. Аз Дай да на теб. нямам. Чакай. Ето го на второ място. Да, да ги развалите. Развали ги на теб подолу. Така. Първо място с убедителна победа. 23,800. С брутална. Ще ви държи влага. Да. Е, Здравко. Чакай, Браво, браво, браво! 30 лева да играем. Браво! Първо по-ценните неща. После парите. Айде, това не са ли ценни? Да ги взема аз тогава. Не, взимай парите, не са пренощи, ме на Бога. Чакай, здраво. Освен това, приз за най-голяма уловена риба. О, да. 5480 мисля беше един шаран. Наградата ще връчи най-малкия участник. Така ще случи. Айде, браво, чакай. Браво! До нови срещи по Блитите. Точно така.